Здравейте, господин Варчев. Благодаря за това, че приехте поканата. И аз благодаря. Как реално успяхте да развиете един от най-успешните инвестиционни посредници? Нещата са адски прости. Изключително прости. Цял живот аз и моите хора правим едно и също нещо. Запалих я, меко казвам, просто изгорях в това, видях, че това е моето нещо и с това трябва да се занимавам. И започнах да се боря. Беше адски труд. И започнах да търгувам реално, мислейки, че съм олимпийски шампион, най-умният човек на света, естествено. И моментално загубих 6000 долара. Те 6000 долара тогава, сега са, да кажем, 30 или нещо от това. Откъде могат да започнат да черпат информация? От книги ли, да изцяло от интернет ли препоръчвате? Най-добре е да имаш ментор. По принцип е най-добре да имаш ментор. Ти не можеш да създадеш едно бебе за един месец, дори и да заплодиш 9 жени. За да се създаде едно бебе, ти трябва да заплодиш една жена и да чакаш 9 месеца. Ами аз харесвам блокчейн технологията. Да. Аз харесвам блокчейн технологията. Смятам, че тя е умна, смятам, че тя е високотехнологична, смятам, че е много напредничава. Е много интересно да чуем вашето мнение относно също един въпрос, който касае всеки един българин, и това е навлизането на еврото в България.